Здравейте! В свят, където иновациите и креативността са водещи, една програма помага на децата да стъпят смело в бъдещето. Запознайте се с деца предприемачи. За разлика от скучните и досадни начини за обучение в училище, които карат децата да губят интерес към образованието, нашата програма е динамична и интересна. Чрез интерактивни уъркшопи и реални бизнес предизвикателства, вашето дете ще научи как да мисли като истински предприемач. От финансовата грамотност до уменията за общуване, програмата предлага всичко. Използвайки най-съвременните технологии, нашите ученици развиват уменията си по удобен и забавен начин. Иновативната програма гарантира, че обучението винаги ще бъде интересно, интерактивно и достъпно от всяко място. Станете част от деца предприемачи днес. Запишете се лесно чрез линка по-долу и дайте на вашето дете инструментите, които са му необходими, за да успее и да се чувства комфортно в живота. Побързайте, местата са ограничени.